Здравейте, любители на карти! Понеже аз съм Зодия Рак и този месец навлизаме в Зодия Рак, искам това видео да е само за тези, които са Зодия Рак. Първо ще изтеглям една оракулска карта на Хули Леонис, Любовта лекува. Да видим какво иска да излекува любовта в раците през юни. Любовта ни казва: сърцето, компасът в живота. Свържете се отново с сърцето си. Явно рачетата много са чувствителни на ранените им сърца. Така, загубили сте връзка с сърцето си, сякаш не го помните. Оттам сте загубили посоката в живота си. Забравили сте на къде да вървите. Намирате се на място, което не ви е приятно, но не знаете по кой път да поемете. За да излезете от тази ситуация, свържете се отново със сърцето си. Можете да направите това чрез медитация, в която да визуализирате сърцето си, или може просто да поставите ръката на сърцето си, да го усетите отново и да почувствате какво иска да ви каже. Сега да видим ангелите какво ще ни посъветват. Рачетата. Охо, някои рачета този месец ги чака сватба. Брак. Бракът е обединение на две души, които се обичат и уважават взаимно. То е израз на желанието им тази любов да се задълбочава с времето. Вашия сватбен ден е свидетелство за залегналата дълбоко у вас вяра в силата на любовта. Скъпи влюбени, не преставайте да се вдъхвате живот на тази обич и вяра. Но тук също може да се отнася и за сватбата. Обединението на мъжката и женската енергия в нас самите. Да балансираме мъжката и женската енергия. Но рачета, осмокрачета, на някой им предстои сватба. Надявам се да се случат нещата за този, който се обича и е обичан. Чао, чао, мили раци, осмокраци!